Уважаеми слушатели, здравейте, аз съм Божидар, а вие слушате радио Гласът на надеждата. Нашият адрес е Пловдив, 4000, улица Антим, първи, номер 22, звукозаписно студио. Телефонът, на който може да ни се обаждате, е 633-533, скот на град Пловдив, 032. Класата ни, клас Мирно. Здравейте, дами и господа, добре дошли в класната стая на живот. Вие сте с категория живот. Повишете своя успех и останете в час. Днес предаването категория живот ще ви представим с Мира 5 съвета относно усвояване на основни умения в общуването. Ползваме материали на Селвин Хакс. Всяка професия изисква специфична технология и умения. Лекарите, например, се придържат към конкретни умения, които са научили при подготовката си. Математиците, астрономите и другите учени следват внимателно дефинирани принципи и процедури в работата си. Професионалните психолози също са разработили определена техника и принципи, чрез които помагат на хората с проблеми. И радващото е това. Много от основните принципи, които се използват от професионалните консултанти и терапевти, могат с малко усилие и практика да започнат да действат и във вашия живот, приятели, и то, когато пожелаете. Макар че има около нас 100 или 200 приеми и умения, които трябва да научи професионалният психолог, най-основните от тях могат да бъдат сведени до не повече от една дозина. Всеки християнин, който изучи и прилага тези основни умения и разчита на Святия Дух да му даде успех, когато помага на някой друг в случая, може да сложи началото на ново и възнаграждаващо лично служение. Така че вземете решение не само да схванете тези основни принципи, но и да ги прилагате, докато станат част от личността ви. Кой знае, може би след като попиете тези принципи, Бог ще ви отведе към по-дълбоко ниво в тази важна работа. Кои са в такъв случай основните умения, които трябва да се знаят, за да бъдем успешни помощници? Прегледайте ги внимателно или по-точно, внимателно слушайте, когато ви ги представяме. Вземете решение не само да ги схванете, но и да ги прилагате, докато те станат неразделна част от вашата личност. И така, първото нещо, на което трябва да се научим, е да бъдем добри слушатели. Има една стара поговорка, която гласи: враговете говорят, а приятелите слушат. Това в общи линии е вярно. Един от най-полезните начини да покажеш загриженост и внимание към един човек в беда е да го изслушаш внимателно. Доктор Пол Турние, известният швейцарски лекар и християнски психолог, казва така: едва ли бих могъл да подчертая достатъчно необходимостта да бъдем изслушвани. В повечето разговори, макар че достатъчно говорим, няма истинско слушане. Такива разговори не са нищо друго, освен диалог между глухи. Един младеж казал, след като разговарял с консултант от християнски консултантски център, така: тя е първият човек, който е слушал някога какво имам да кажа. Това е така, защото консултантът е обучил себе си в изкуството да слуша. В някои кръгове християните са критикувани сериозно заради навика си да дават отговори преди да са разбрали добре въпроса. Това е болест. Ако сте я прихванали, освободете се от нея. Ако я нямате, внимавайте да не се заразите. Защото не е лесно да бъдеш добър слушател. Повечето хора, когато застанат пред приятел в беда, искат да говорят или да предложат съвет. Но как може да направите това, докато не сте се заслушали истински? Всички обичаме да даваме съвети, но понякога да бъде изслушан, това е, от което човекът се нуждае най-много. Доброто слушане изисква упражнение. Всъщност това е въпрос на дисциплина. Не става от само себе си, нито е лесно.
Слушането означава повече от това просто да чуваш какво се казва. Един консултант показва тази разлика така. Чуването улавя думите на човека, който говори, а слушането улавя смисъла и чувствата, които стоят зад тези думи. Слушането е духовната стъпка, чрез която показваме по-голямо внимание към другия човек, отколкото към себе си. Най-доброто определение за слушане е това на Норман Райт, който казва: слушането не е да мислиш какво ще отговориш, когато другият спре да говори. Ако се опитваме да измислим какво ще кажем, когато другият свърши, има опасност автоматично да го изключим и да изпуснем жизнено важна фраза или твърдение. В Библията, в книгата Притчи, 15 глава, 23 стих е казано: всеки обича да дава добри съвети. По-надолу в същата глава се казва, че добрият човек мисли преди да говори. Удивително е как можем да се изключим от хората и ситуациите. Един човек разказва как карал по улицата наблизо до дома си, като гледал, но също време не виждал. И изведнъж разбрал, че колата пред него е спряла. Адреналинът му рязко се покачил, докато натискал спирачките, но било твърде късно. Това негово моментно изключване му струвало загубата на премията за каране без произшествие. Следващия път, когато видите човек с проблем, кажете си: ще се настроя на нуждата на този човек. Насочете вниманието си върху това, което ви казват, и това, което не ви казват. Забравете какво ще кажете вие, когато другият свърши, и се съсредоточете да слушате онези чувства, които лежат зад думите. Помнете, че слушането не става естествено. Трябва да изграждаме този навик. Каквото и да ни струва това, това е наша християнска отговорност. Ето какво казва апостол Яков в своето първо послание, 19 стих. Нека всеки човек бъде бърз да слуша, слушател с готовност, бавен да говори и бавен да се обижда и гневи. И така, скъпи приятели, продължаваме по-нататък с втория съвет за нашето общуване. Прецени нуждата на човека. Един важен начин да увеличиш ефективността си като помощник на хора в затруднено положение е да се научиш да преценяваш степента на нужда. Защо е важно това? Защото това определя доколко спешна е нуждата от помощ и ни помага да си изясним начина на действие. Професор Пол Уелтър, християнски консултант в Съединените американски щати, е направил услуга на всички консултанти, като е категоризирал човешките проблеми в 5 ясно различими категории. Първо – проблем, второ – затруднено положение, трето – криза, четвърто – паника, пето – шок. Проблемът те определя в точния речников смисъл на думата. Въпрос, който има разрешение. Затруднено положение е въпрос, за който няма лесно или задоволително разрешение. Криза е изключително затруднено положение, обикновено кратко, но изисква незабавни спешни действия. Паника е състояние на страх или тревога, в което човек губи ориентация и мисли нерационално. Шок е замаяно или зашеметено състояние, в което умът на човека може да изпадне в продължение на няколко минути. Повечето от трудностите, с които се срещаме ден след ден, са в категориите на проблемите и затруднените положения. Научи се да се справиш с тях по най-добрия начин и ще бъдеш по-добре подготвен, за да се справиш с усложненията, които се появяват в по-трудните ситуации. Скъпи приятели, вие слушате радио Гласът на надеждата и предаването Категория Живот. Припомням ви нашия телефон 633-533, скот на град Пловдив, 032. Търсете ни като Адвентно радио България, ако искате да използвате социалната мрежа Facebook. Адвентно радио България може да го изпишете на кирилица. Продължаваме с темата 5 съвета относно усвояване на основни умения в общуването. Третият съвет, който се отправя към нас, е: приемай хората такива, каквито са. Една бариера, която ние християните може би трудно преодоляваме, когато се опитваме да помогнем на някого в разрешаването на проблемите му, е способността ни да приемаме хората такива, каквито са. Понякога, когато слушаме човек, който споделя проблема си, си мислим: как се е забъркал в такава каша? Или пък: защо тя просто не се освободи от това потиснато настроение?
Ако не вземем мерки да елиминираме това осъдително отношение, няма да можем да предложим най-доброто от себе си. Осъдителните мисли, независимо дали го осъзнаваме или не, ще се отразят на тона на гласа ни или върху изражението на лицето ни. Това на свой ред сериозно ще попречи на способността ни да приемаме човека. Това означава ли, че трябва да възприемем неосъдително отношение към греха, след като знаем, че той съществува в живота на даден човек? Разбира се, че не. Но трябва да се научим да мразим греха, без да мразим грешника. Най-важното нещо при консултациите, вече както ви казахме, е изграждането на взаимоотношения. Когато изслушваме проблема на един човек в атмосфера на приемане и неосъждане, се изграждат положителни взаимоотношения. А когато се развиват взаимоотношенията, въпросът за греха може да бъде разрешен по-късно, и то разрешен по-добре, защото човекът е срещнал у вас състрадание и разбиране. Но как да се предпазим от осъдителното отношение? Когато понякога хората споделят проблемите си с нас, ние си мислим: ако този човек стоеше настрани от лошите си приятели, това никога нямаше да му се случи. Той е трябвало да знае. Или пък малко здрав разум щеше да предотврати това. Или на нея и трябва един добър урок. Един ден един възрастен служител и съветник казал: това същото беше проблем и за мен. И ето как го разреших. Той се пресегнал към едно чекмедже в бюрото си, извадил един камък и един ръждясал гвозди. Държа ги тук, нарочно, казал той. Камъкът ми напомня думите: който от вас е безгрешен, нека пръв хвърли камък. А гвоздият ми напомня какво направи за мен преди много време един мой приятел на хълма, наречен Голгота. От тогава винаги, когато съветвам човек, отклонил се от правия път, си казвам: ако не беше Божията благодат, това можеше да се случи и на мен. Разсъждавам така: ако бях възпитан по същия начин, ако бях си изградил същата ценностна система, ако бях преживял същите неща, както човекът пред мен, вероятно щях да постъпя по същия начин. Нашите морални критерии може да ни попречат да одобрим действията или начина на живот на другия, но трябва да го обичаме такъв какъвто е. И след като го приемем такъв какъвто е, любовта ни ще се излее към него, за да му помогне да стане такъв, какъвто трябва да бъде. А ето сега е четвъртия съвет. Съчувствай на наранените чувства. Джон Пауъл в книгата си «Защо се страхувам да ти кажа какъв съм» твърди, че не може да има действително общуване между човешките същества, ако те не споделят чувствата си. С други думи, може да познавате мислите, идеите, ценностите, преценките и мнението на другите, но докато не разберете какво чувства другия, продължавате да стоите на прага на живота му, вместо да се настаните в гостната. Това отъждествяване с чувствата му се нарича съчувствие. Макар че произлиза от гръцки, думата си е промъкнала в английски език от красивата изразителна немска дума «Einfühlung». Тя означава да се промъкнеш в чувствата на другия, така че да почувстваш това, което чувства той, и да гледаш на живота през неговите очи. Пътят към сърцето на един мъж, а и на една жена, не минава през стомаха, през чувствата. Когато всеки съветник обучава в изкуството да се съчувства на чувствата на другия, той описва един типичен проблем, който се издига пред съветниците. След това тези хора молят обучаваните да се отъждествят с наранените чувства в ситуацията. Това им дава възможност да се упражнят, да определят наранените емоции. Скъпи приятели, а вие опитвали сте се някога да хванете неуловим газ или мъгла? Същото е, когато се опитвате да разберете обърканите чувства на някого, без да можете да ги определите. Ето и Лес стоял в кабинета за консултации, отчаяно се опитвал да изреди чувствата си, когато консултантът казал: изглежда си се чувства отхвърлен, Лес. Да, точно така, отговорил Лес. От този момент нататък в разговора Лес изпитвал повече доверие към своя консултант. Той разбрал, че макар консултантът му да не е способен да разреши проблема, поне го разбира. Когато си дадем труда да определим чувствата на хората и да кажем: предполагам, че това ти е накарало да се почувстваш доста разочарован, или
Виждам, че изпитваш известен страх в тази ситуация. Това помага на човека с проблема да чувства, че го разбират малко повече. Когато помагате на някого да разбере чувствата си, той разбира себе си по-добре и разбира вас по-добре. Упражнявайте се, като се опитвате да се чувствате на наранените. Слагайте определения за чувствата им в ума си следващия път, когато срещнете човек с наранени чувства. Запитайте се, дали това е неудовлетворение, разочарование, гняв, омраза, тревога, отхвърляне и така нататък. Определете тези чувства и ги представете пред човека. Това винаги ще помогне на приятеля ви да се почувства разбран. Уважаеми слушатели, вие сте на вълните на радио Гласът на надежда и предаването Категория Живот. Може да ни пишете и на нашия имейл адрес awr@abv.bg, а също така да ни слушате в сайта на Световното адвентно радио awr.org.
Петият съвет е следният. Внимавай какво казваш и как го казваш. След като внимателно сме изслушали проблема на човека, който е в нужда, приели сме го какъвто е, вникнали сме във вътрешните му чувства и сме преценили нуждата му, идва времето, когато от нас се очаква някакъв словесен коментар на ситуацията. Какво точно правим на този етап? Нека най-напред да разгледаме какво не трябва да казваме. В никакъв случай не казвайте. Предполагам, че все някога всеки от нас преминава през нещо подобно на това, което ти описа. Такъв отговор, тъй като не показва сериозно отношение към човека и не е нищо повече от безмислено клише, успешно се изпречва на пътя на общуването по-нататък. Също така, не потупвайте хората по гърба със сърдечното изказване. Усмихни се, трябва само да приложиш истината от Римляни 8:28 в живота си и да почнеш да хвалиш Бога за проблемите си. Вярно е, че когато хвалим Бога, получаваме голямо освобождение, но преди да бъде осъзната тази истина, има други въпроси, които трябва да бъдат изяснени. Всъщност, ето защо има толкова много хора в църквите, чието проблеми остават неразрешени. Те чуват някой да говори. Християните не трябва да имат проблеми. Ако хвалим Бога, проблемите ще изчезнат. И тогава те си казват, не би трябвало да имам проблеми, така че ще ги заровя, ще ги погреба. Но заровените проблеми не си остават заровени. Те продължават да дълбаят, без да го съзнаваме. Исус винаги даваше възможност на хората да изразяват отрицателните си емоции. Той нито веднъж не смъмри някого за това, че е дал израз на наранените си чувства. Една друга забележка, която трябва да избягваме, е тази. Е, надявам се, че нещата ще тръгнат по-добре за теб от тук нататък. Сигурен съм, че ще бъде така. Това отново не показва истинска загриженост към хората. Е, какво тогава да кажем все пак и как да отговорим правилно на проблема и затрудненото положение? Ето ви три прости правила. Първо, покажете истински интерес и загриженост. Книгата Притчи, която между другото съдържа идеите на Бога за психологията, казва: както благоуханните масла веселят сърцето, така и сладостта на приятелския съвет, даден от сърце. Притчи 27 глава, 2 стих. Покажете истинска загриженост към човека, не само към проблема. Можете да кажете нещо такова. Съжалявам, че този проблем те тормози толкова много. Изглежда наистина преминаваш през труден момент. След това направете пауза. Паузата ще ви предпази от повърхностен съвет. Тя може да изрази също, без думи, личната ви мъка и загриженост. Второ правило. Обобщете проблема така, както го виждате вие. Един от начините да се уверите, че сте чули правилно и да придадете също увереност на този, когото съветвате, че сте разбрали какво ви казва, е да повторите накратко след него проблема. Може да кажете: нека повторя това, което чух, за да избегнем опасността да съм разбрал проблема ти неправилно. По този начин показвате на този, когато съветвате, че искате действително да разберете неговия проблем. Това ви помага да проверите дали сте схванали ситуацията правилно и елиминира възможността от недоразумение. Трето правило. Не давайте съвет. Помогнете на човека сам да обмисли проблема. Може би имате ясно разрешение за проблема му, но помнете, че ако разрешите проблема вместо него, вероятно, когато нещо друго тръгне зле, той ще се върне при вас в очакване да разрешите и следващия му проблем. По-добре подхвърлете му няколко въпроса, като: как според теб може да се разреши този въпрос? Или: казва ли нещо Библията по тази тема? Или пък: какво според теб означава този стих от писанието във връзка с твой проблем? Насочени въпроси като тези могат да накарат другия да мисли и да го пратят в правилната посока. Един добър съветник се стреми да научи своите приятели да се справят без негова помощ. Той им помага да мислят, като представя проблемите им по такъв начин, че те да могат да отговорят в крайна сметка сами на въпросите си. Да, знаем, приятели, че това не е толкова лесно, колкото ви се струва в момента сега, когато го чувате. Но можете да се опитате да го направите следващия път, когато срещнете приятел в трудност.
Уважаеми слушатели, вие бяхте с радио Гласът на надеждата. Припомням ви нашия адрес. Пловдив 4000, улица Антим 1, номер 22, звукозаписно студио. Слушайте предаването Категория Живот и следващия четвъртък по същото време на същата честота. До чуване!